Здравейте! Преди 3 месеца аз ви показах как може да създаде корона на едно младо дръвче още първото лято. Тогава дръвчето беше прищипано няколко пъти. Веднъж съм го ошладисал тук, след това тук съм прищипал веднъж. При това прищипване се създават 3 клончета. И тогава ви показах и пред вас прищипах веднъж тук, веднъж тук и веднъж тук. И сега да видим от 1 август до есента какво се е получило. От това прищипване на 1 август имаме едно клонче и 2 странични. От това се образували двечки. И от това прищипване точно тук са се образували 1, 2, 3. И аз на пролет няма да има какво да режа, тъй като съм си оформил една корона с основно, второ основно, трето основно клонче и по едно разклонение с по 2-3. Икономисвам от рязане и всички хранителни вещества са дошли и са оползотворени в тази коронка. А това е една ябълка, която пролетта също съм ашладисал за резерва. Мястото на ашладисване. Главната пъпка, втората пъпка съм я оставил за резервно клонче и сега си я оставих. В резултат на първото прищипване имаме клонче наляво. В резултат на второто прищипване има първо, второ, трето. На практика, само за един сезон, само за това лято, аз съм си оформил коронка. Като тук може да се каже, че имаме надясно и наляво първи етаж, втори етаж и това е водача. Следващата пролет аз почти няма какво да режа на това дръвче. Всички хранителни вещества са оползотворени. Не съм оставил да израсне някакъв висок дълъг прът 2 метра, който следващата година би трябвало да го отрежа, ами съм си оформил тази хубава коронка. Надявам се да съм ви полезен и да се абонирате за моя канал.